България трябва да помогне с, включително и с оръжие на Украина. И стига с това снишаване, стига с тия позовавания на 80% от българите. Между другото, това, което премиера каза, че 80% от българите не са за даване на оръжие, като че ли, не знам, може би е взето от руската посланничка, тъй като аз и казаха го официално, няма такива социологически изследвания, няма такова нещо. Това вероятно е или инвенция негова, или инвенция на руския посланник, който много му се иска, нали, българите да подкрепят Русия, но и социологическите изследвания показват нещо друго. Не случайно се връщам към темата за снишаването. То като че ли стана така практика в българската политическа действителност. Като че ли някой от тях, някой от които управляват България, някой от тези, които управляват България, смятат, че снишаването е някаква поза, която не се забелязва на Запад и така нататък. И ние трябва да помагаме на жертвата на агресията. Както помагахме на Виетнам на времето, така трябва да помогнем и на Украина. Сега, дали трябва да ни е страх? Разбира се, че не може без известен страх, но нали, не ги ли е страх Балтийските републики, не ги ли е страх Полша, не ги ли е страх Румъния, не ги ли е страх Молдова, да кажем, които са налепени за границите на Украина и които са, да кажем, на остата на топа, те са на остата на агресията. Значи, трябва да преодолеем този страх, поне според мене, и да помогнем подобаващо на тези, които защитават своята независимост. Като Чили, това, което стана с нападението на Русия над Украина, има две или три последици, които аз бих изтъкнал. Първото, да искаше някой да унищожи русофилията по този начин, той не би могъл. Значи, толкова лоши неща се изприказаха за Русия, каквито не се изприказаха и в най-тъжните, най-тежките русофобски времена. Второ, това нападение потикна създаването на украинската нация. Дори и тези руснаци, които живееха в Украина, това руско говорещо население, то също не се чувства комфортно в тази ситуация и също мина на украинска страна, възприемайки украинския национален идеал. Това като че ли, аз пак казвам, и някой наистина нарочно да го беше правил, нямаше да го направи. Това е голям шамар. Сега и третото, Русия направи тази грешка, която прави всеки голям завоевател, независимо дали е Наполеон, дали е Хитлер, дали е такова, дали е който и да е. Първо, те смятат, че всичко ще свърши бързо. То не свърши бързо. Така за 2-3 дни украинците ще се предадат и всичко ще свърши. Това е първата грешка. Не стана така, както мислеше Хитлер с неговия близклик. Втората грешка. Какво ще правят с тази Украина? Тя не е все пак България. Това е държава от 500 000 квадратни километра с 44 милионно население. Как ще окупират? Ами всички ресурси на Русия да отидат само за окупацията на Украина, то като че ли няма да стигне за кой знае колко време. Значи и това не може. И това е втората грешка, която направиха. Значи следователно те се опитват да излязат от този капан, в който сами влязаха. Това е безспорно. Въпросът е, че така старото имперско мислене ги кара да смятат, че излизането не може да стане и така, както американците напуснаха Сайгон. Ами трябва да стане след някаква победа. Победата, вероятно, те я виждат в Мариупол, превземането на Мариупол, само че там пък действа украинския корпус Азов, които са калени в боевете бойци. Тоест не може толкова лесно да бъде превзет Мариупол и да се направи сухопътна връзка между двете обявени републики и Одеса и не знам си какво, и Крим и така нататък.